Добро утро! Ние станахме и чакаме таксито да дойде и потегляме към летището. Правя една бърза проверка за документите. Добре, всичко е на лице. Батерия, зарядно, всичко е тук. Dovete salire front verso Francia moneta or exit over the wind checklist for the Седнахме на едно местенце и си поръчах кафе с мляко. Погледнете само каква чаша. Това е огромно. Да видим сега и на вкус как е. В принцип трябва да е. Супер, може би още малко захар. Вижте само стабилната закуска. Обожавам английска закуска. Ами хапнахме, кафето в крайна сметка не ми хареса, беше доста разредено с вода. Отседнахме в грачето в Литвик, което е на 20 минутки от летището, но не знам от кой терминал. И сега отиваме до едно черити шопче. Ето влизаме в черити шопа. Ох, много е сладък отвън. Дай го приберем. Видя ли каква игра взех за Xbox? За един памп. Да налитне само Айде нещо, да видим. бе. Ми не знам какво има вътре. Много яко е направено. Гледай, тук мечите се прилива да... Да. Знаеш колко години? Каква е взех? Нашивка. Да. Това е от Common Room. Имаш тук листчета. Да. Само за паунт и колко беше? 50. Това се разгъва точно. Готини са много. Ей, виж какво имаш тук. Да, после ги значи. Яко. Похарчихме малко пари в черити шопа, нали? И сега отиваме до Теско. Вижте само какво намирам в Теско. Вижте колко е малка. Видите колкото дланта ми е. Тази обаче изглежда много яко.
Тази също. О, вътре има илюстрация. Тя е със селфи. О, вау! О, вау! Вау! Много яко. Какво са? Взехте си колекционерски бири за световното. Най-важно. Аха, ама различни кенове се падат вътре или? Тези, които са изобразени. О, яко. Браво. До момента. Вижте само колко е приятно. Много спокойно градче. Изобщо не е оживено. Деца вика, няма кой да те нападне, докато се прибираш. Окей, хора, отиваме до следващия черити, който е огромен. И ще видим там за какво ще похарчим пари. Ами в този нищо не си харесахме, така че отиваме към следващия, да видим там какво ще се случи. What's this? Blind date with a book. So Oh you don't know what's wow! inside. And this kind of jar, I saw them on TikTok and YouTube too. И тук нищо не си харесахме и продължаваме напред към следващия магазин. Окей, от тези черити шопкове в съседния град абсолютно нищо не си харесахме. И сега отиваме до един антикварен магазин, нали така? Да, беше. Да. Да видим там какви антики ще открием. Ето го. Fascinating. Джеймс, ето това ще го искаш 100% съм убедена. Are you ready to see? Заповядай.
така се изглежда човек, когато се е убил на безсънния път, нали, Валка? И много храна, и много бири, да. Идвам да проверя как върви апетит. Там не се вижда вече. Пива. Джуси. Сочно и царевичка правите. Браво на готвач майстора. Ще влизаме ли в джакузито после? Да, и ти също. Върнахме се до Charity Shop, до който бяхме вчера, за да взема тази прелест. Ваза книга и просто ядосах се, защо още вчера не съм я взела, но тя все още ме чакаше тук, но вижте какво открих също. Мисля, че това е перфектен матч за поредицата на Каравал. Thank you very much. You're more than welcome. Има още една хора. What did you take them for? И след много чудене, коя персонална I кукличка. think you said you're traveling, Yeah, so yeah. it's probably easier to have her, no? Yeah, and no, she reminds me of me somehow. Oh. Люси. Щастлива и с happy dance. И на здраве, влезнахме в една книжарничка и се оказа, че днес имат рожден ден 2 годинки и черпят с просеко. И ако си купиш 2 книги, ти дават 5 паунда надолу от цената. Много яко. Гледайте, има лампички. Много сладко. На здраве! Кекщето. Ето ги. Вижте какво намерихме. Отново ваза. Сега аз имам една, обаче са много яки. А тук имаме и blind date. Срещане сляпо. Жалко, че не мога да чета на английски все още. Може би един ден. Вижте каква яка корица. Вижте на какво попаднах. Това е Bridgerton. What is the price? Let me see. 22. Oh wow! So beautiful. The Duke and I. Ами, тръгвам си с 2 нови тънки книги, които изглеждат много забавни и ще си практикувам английския с тях. Прибрахме се и видях ето това още в книжарницата тук. Пише Artwork and all new bonus chapter inside. Когато видях думата Artwork, помислих, че ще има някаква илюстрация или илюстрации вътре, но сега, когато се прибрахме и отворих и бях в шок. Do you want to play? Yes? Come on.